Това видео е за почитателите на тъй наречените билдове в кутии аквариум. Здравейте, пимпари! Това е новото ни предложение, готово и сглобено, което се продава. Нека да го отворя, за да ви покажа какво представлява отвътре. Само да оставим капака. Така, конфигурацията включва употребявано дъно. Има два компонента, които са употребявани. Ще ви кажа кои са. Дъното е едно от тях, но е висок клас. ASRock Z590M Pro 4. Процесорът е Intel Core i5 11400F. Видеокартата Zotac Gaming 3060 Ti. Паметта Corsair Vengeance RGB. 4 плочки по 8 ГБ, общо 32 на 3200 МГц. Това е втория употребяван компонент. Само два са употребяваните, всичко друго е ново. Диска е ADATA Legend 840, 1 ТБ. Това е Gen 4 NVMe. Захранването е First Player 700 W бронз. Охлаждането, водното е Gandias Aura GL240 RGB. Кутията, аквариума е Zalman P30 Pro. Цената на всичко това, готово инсталирано, е 1649 лева. Като искам да ви напомня, че можете по социалните ни мрежи да намерите промокодове за отстъпка. Освен това, през месец юни, ако поръчате този компютър или нещо друго от нашия онлайн магазин на изплащане за 12 месеца през нашия партньор TBI, получавате 10% отстъпка от крайната цена. Това е за сега. Чао, чао!